Здравейте всички, които гледат това видео. Аз съм Мирослав Ценов, ново попълнение в YouTube. Казвам се Мирослав Богданов Ценов. Името ми в YouTube е The Games, просто се получи бък. И сега само се пише Мирослав Ценов, иначе ще се пише The Games. Да ви кажа пак, аз съм ново попълнение в YouTube. Надявам се да ме харесате, да ме приемете. Ако не ме приемете, до година, нека. Също да ви кажа с какво ще се занимаваме. Ще занимаваме с геймплей, най-вече сме навън, повечето време ще сме навън, но не се притеснявайте, ще има и геймплей на GTA 5, ако се сетя, на Counter Striker. На други не знам, ще видим. Просто мултиплеер игрички. И да, надявам се да ви хареса. Ако така, абонирайте се. Дайте положителен вот за този клип. Какво друго бе? Оценяйте, да. Просто правете, коментирайте, оценяйте. Дайте положителен вот за този клип. Благодаря ви от сърце, че бяхте с мен. Ще на следващия път и до скоро!